Защо сме тук днес? За да прожектираме филма «Донбаска пролет» в Добрич. С приятели от София, които са направили един филм за войната в Украйна. И използваме възможността да видим една гледна точка, която ни я показват. Претендираме като авторите екип на филма, че сме показали една истина, която съществува в Донбас. Може би не цялата истина, може би не на всеки един човек в Донбас истината, но тази истина съществува. Видяхме с очите си и смятаме, че темата заслужава да бъде обсъдена в нашето общество, в възможно най-широки кръгове, защото никой една държава, нито един народ не е имунизиран от такива събития, такава жестока гражданска война, каквото се случва в Украйна. Ти си се обстрелил с градом, то по какой точности мы говорим? Миллионный город, где плотная жилая застройка. Мы не сдаемся в плен. Свобода, жизнь, стрельби. Это обикновен человек, който има проблем, както всички останали, живее в разделеното общество, в нашия така комуникативен 21 век. Мен ме е интересно какво е резюмето, вашето лично мнение, нещо, което нашето общество може да извлече като положително от вашия труд филм. Нещо, което всеки един от нас може да вземе със себе си, да посее в себе си и по този начин да съградим нещо, което да не ни доведе до тази случка. Как най-общо да се обединим? Как да вървим напред? Със себе си смятам, че наш дълг като екип, тази информация, че войната е зло, че тя е близо, че ние не сме застраховани по никакъв начин да дойде до нашата къста, трябва да стигне до възможно най-широко от хора, защото това е първата превенция. Да си даваш сметка, че има признаци, които довеждат това нещо в обществото. Ние виждаме тези признаци у нас. Тогава ли в друга форма ги има? Затова повече ние говорите, че сте аматьори, направили сте нещо, което малко повсеместно могат. Филма е едно, какво е вашето лично усещане, когато бяхте там? Страхотен оптимизъм има сред тези хора. Наистина, страхотен оптимизъм. Всички са убедени, че вървят към нещо по-хубаво. Това е общото мнение на всички хора, с които ме разговарят. От първи до последния.